Баща ми на времето викаше: як си, сине, ама си будала. Бехме будала, ама се събудихме с друг акъл. Това е. Щом не искат Борисов за премиер, те мислят, че Желязков е по-лабав. Той беше лабав, защото лабава с глобката, лабава коалицията и всеки мисли да го тормози. От тук насетне, удряш по масата, не става ли, хайде. Ние сме в готовност. Само казваш: не мога повече, не ме слушат, не изпълняват. Ясен съм или не? Някой против да има? Една година близо крепихме държавата. Резултата е 6. Ако карам още 3 години, ставаме 26 сигурно. А другите ще растат. Боташ в бюджета да го видят. Защото те говорят за чували по Хемус. Между другото, чест му прави на този прокурор вчера. Каза: няма, не можахме, няма. Фирмата си ги тегла и си ги пратила. Не му минава на Радев приказката. А още повече тя Хемус стои построена. А Боташ, чувалите заминали, няма ги, парите на младите лекари, над 220 милиона са платили. Точно толкова, колкото искат, са вече в Турция за турските млади лекари, пратени от Радев. Пратени от Радев. И ние сега трябва да бъркаме още, за да даваме още. Прави ли ви впечатление как? Пепета, дебета, за Радев, дума не обялват. Всичко се е решило. Хубава вечер, карайте внимателно към родните места, внимавайте за камери, че МВР бди. Не винаги, но по някой път. Особено като има избори, все са виновни за нещо. Отвързвам ти ръцете, както искаш. Нямаш един ден ангажимент, ако не е това, което считаш за правилно. Никакви правила повече не важат, защото те нарушиха правилата. Те. Не ние. Оставих им да извида Сеира, видя го. Айде, хубав вечер, ако има нещо си им казвам.